Това е нещо, което отдавна чакахме. T9 от Samsung. Новият преносим твърдотелен диск с много място за съхранение, бърз и здрав. Нямаме търпение да го отворим. Изглежда в кутията има аксесуари, които ще видим след малко. А ето го и самият твърдотелен диск. Графитено-черен с гумирано покритие отвън. Както се вижда, не е въгленово-черен, по-скоро тъмно-сив, съвсем като графит. Веднага се забелязва колко е компактен. Размерът му като дължина и ширина е колкото този на банкова карта. По-точно казано 88 на 60 мм. Но почакайте да видите колко е дебел. Можем да го сравним с дебелината на обикновена кибритена кутийка. И е съвсем лек. В комплект с него идват два кабела, които неизбежно ще са потребни за работа с новото устройство. Един USB-C към USB-A и един с два USB-C конектора. Когато го включим за работа, неговата скорост от 2000 МБ в секунда ни позволяват бързо да записваме, копираме и изтегляме данните, с които работим. Това е отлично за всички, които боравят с тежки данни – видео, големи обеми снимков материал, графични файлове. Гумираното външно покритие и конструкцията му позволяват да издържа удар, какъвто би понесъл при падане от 3 метра височина. Уверихме се, че след това продължава да работи безупречно. Графитеното му гумено покритие обаче се усеща меко и прилепчиво, което означава, че всички прашинки полепват и са склонни да се позадържат, особено при падане на земята. Това може да не е по вкуса на тези, които държат на безупречно чистия външен вид, но пък ако ви се случва да работите в полеви условия, например в кафенета и заведения, по пейките на хижи и гарови чакални, из коридорите на институции и гейтове на летища, то гумираната обвивка гарантира, че няма да загубите данни. За това помага и 256-битовото AES хардуерно криптиране. От гледна точка на капацитет на съхранение има 3 разновидности – 1, 2 или 4 терабайта. Това е доволно много място дори за професионалистите в графичните изкуства и аудиовизуалните технологии. Не е случайно, че от седмици се говори за новия Samsung T9. Очаква се това ново устройство да развълнува пазара със своите скорост и производителност.